На 13 ноември петък официално бе открита клиника по дерматология и естетична медицина Медидерма. Присъстваха много гости и колеги, представители на фармацевтични фирми, доставящи дерматокозметични препарати и фирми, доставящи медицинска апаратура за естетични процедури. Тази клиника представлява реализация на едно отдавнашно решение на доцент Румяна Янкова да организира изпълнението на услуги в областта на дерматологията, естетичната медицина и алергологията. Екипът на Медидерма, ръководен от доцент Янкова, доктор Кехайова и доктор Искрева, предлагат комплексни решения с разнообразни методи. В клиниката се предлагат следните услуги: пълна дерматологична диагностика, алергологично тестуване, съвременна комплексна терапия на кожни, алергични и имунни заболявания, проблем на чувствителна и старееща кожа, прекомерно нежелано окосмяване или косопат, кожни хиперпигментации или депигментации, целулит, липоми или поматоза, акне, розацея, дерматити, екземи, псориазис, вирусни, бактериални и гъбични инфекции, съдови смущения, кожни образования и естетични дефекти, фиброми и други. Прилагане на авангардни лазерни системи и IPL за лечение на заболявания и за корекция на естетични проблеми, апаратни технологии, кожни импланти, мезотерапия и колагеносинтеза, пилинги, индивидуализирани терапевтични програми посредством комбинации от методи се постигат значително по-добри и трайно контролирани резултати. И всичко това при стриктен контрол за избягване на риск от нежелани реакции, кожни, алергични, общи. Събитието, което днес отбелязваме, официалното откриване на клиника Медидерма, всъщност беше отлагано дълго време. Основателно, разбира се, просто защото претенциите на екипа и главно моите претенции бяха такива, че да се осигури достатъчно добра работа не по отношение на ефективност само, а и по отношение на безопасност върху пациентите, с които ние ще работим. Те са, разбира се, и дерматологични пациенти, и алергологични пациенти, и това, което е новост за нас като дейност, естетична медицина, точно така изпълнена, както повеляват законите и нормативите на медицината, просто защото клиника Медидерма е медицинско заведение. Това е нещо, което мисля, че дължим на нашите пациенти, дошли да потърсят решение на техните естетични проблеми. На улица Янко Сакъзов, номер 32, клиника Медидерма.